Последен ден на 24-то световно първенство по художествена гимнастика. Днес ще бъдат разпределени медалите в отделните уреди. Репортажът ни от последния състезателен ден започва с нашето 14-годишно момиче Елизабет Паисиева, която е финалистка на въже, ще я видим и в края на състезателния ден в шампионата на бухалки. Елизабет Паисиева завърши седма, първото си участие на голямо международно състезание, първото си участие на световно първенство. Елизабет Паисиева е сред гимнастичките, които трябва да се имат предвид с оглед на предстоящите Олимпийски игри през 2004 година в Атина. Това пише в днешната справка на прес-офиса на Световното първенство. Справка, която е направена от нашата колежка и дългогодишен коментатор по художествена гимнастика в Българската национална телевизия Вера Маринова Атинсън. И това е самата истина. Елизабет е само на 14 години, вече е натрупала достатъчно като техника, като гимнастичка. И само това, че тя е прекалено емоционална, все още твърде малка, ни позволява да покаже максимума от това, което може. А тя безспорно се първа ще расте в гимнастиката. Заради този ефект не можете да видите, ето вече показаха и Стела Салапатийска като сестри с Стела и Елизабет.